Представи се с няколко думи. Здравейте, казвам се Моника, на 18 години от Национална търговско-банковата гимназия и съм участник в практикантската програма „Моето начало“. Казвам се Михаил Георгиев, на 18 години съм и съм стажант в практикантската програма „Моето начало“ в Технополис, МОЛ България, на позицията продавач-консултант. Защо избра практикантската програма „Моето начало“ в Технополис? Исках да се развия по някакъв начин, да науча много нови неща и да изкарам пари за лятото. Защото смятам, че тя може да обогати моите познания в сферата на технологиите и да ми помогне с избора на бъдеща професия. В кой отдел беше? Бяла техника. Компютър и комуникации. Кой беше любимият ти момент от програмата? Когато в началото отидох и се запознах с новите си колеги и научих повече за работата в Технополис. Смятам, че се запознах с доста отворени хора към мен и за тези 2 месеца доизградихме много добри приятелски отношения. Какво научи за себе си в процеса? Че мога да бъда много любезна към хората и да се отнасям към тях с търпение. Научих, че мога да поемам и изпълнявам ангажименти, да бъда мотивиран и целеустремен и да постигам всичко, за което си мечтая. На какво те научи работата в Технополис? Да комуникирам повече, да създавам нови приятелства. Научи ме на много упорит труд и че за да постигна това, което искам, трябва да преследвам целите и мечтите си и да не се отказвам. Какво ще кажеш на бъдещите практиканти? Да се записват без да мислят. Не се отказвайте и бъдете вярващи в себе си. Какво те очаква след моето начало? Учене, балове, завършване и работа. Учене, учене и още учене.